Вие гледате Комбина. Следва нещо много интересно. Те са последните екшен герои, които се изправят срещу дървената мафия. На фона на случаите на жестоко и незаконно изсичане на гори в България, 3 мъже разказват без задръжки за предлаганите им подкупи, за политическия натиск, за заплахите и за личните жертви, които правят. В късия си разказ Мария Йотова ще ни срещне с 3 мъже, които в Сливен са известни като бързи и яростни. Защо? Така ги наричат. Те са горски инспектори. Работата им е такава, че се занимават с браконьери, занимават се с незаконно строителство, занимават се с... Има ли такива мъже още? Има, но спецификата е такава, че ако до 15-та минута не са закопчали човека, който са хванали, винаги им се обажда кмета, учителя, лекаря, заместник шефа. Тоест, ако до 15-та минута те не са свършили работата си, започват да звънят телефоните. Затова ги наричат бързи и яростни. Нека да видим историята им. Това е личният ми автомобил. При 4 дена вечерта са ми щупили стъклото задното. Както виждате, лайсните нарочно са откършени. На следващата вечер на служебния джип срязаха задна дясна гума. Сплашват ли те? Какво става? Аз вече на това въобще не обръщам внимание, защото заплахите при мен вече са ежедневни. Да, сплашват ме. Това е предупреждение. След това се получава нещо по-реално. Преди години бях и прибит. Имам белег на челото си, точно заради това, че аз не се спирам, както и колегите ми, да констатираме престъпления за милиони. Няма да забравя август месец на 2002 година. Бях прибит като куче. 27 часа бях в кома, счупен нос, фрактура на черепа. 2009 година, април месец, в една нощ, около 3 часа сутринта, ми запалиха джипа и колата с молотов и до сега няма открит нарушител за това нещо. Участваме в преследване на нарушители. Бяхме пуснали светлинен режим, звуков режим специален, но въпреки това нарушителите не се починиха да спрат. В резултат с голяма скорост движение, те нарочно ни удариха и ни се обърнаха по талан. Крайна сметка лежах в Пирогов, 2 месеца бях болнични, колегата пострада по-тежко. В Пирогов ми констатираха счупване на преша на гърба с комоциум. 1 година отново в болнични. Началниците тогава, когато дойдоха место да ни защитат, ни пратиха да свършим работа, ни казаха: много филми гледате. При една акция в един от нашите хубави градове на България разпознах едно лице, което не трябваше да разпознавам, и няколко седмици след това бях освободен от спецзвеното. Заплахи, уволнения, побоища? Уволняван съм няколко пъти. 3 или 4, не ги знам вече колко са. Заплахи има не само към мен, а и към семейството ми. Обикновено чуваме, че ще случи нещо с нас. Принципно с колегите не се страхуваме толкова за себе си, колкото за семейството си. Какво ти казват? Че ще изчезна, ще нахрана рибите, ще ме влачат на теглична кола, багажник ще ме словат. Това не ме преценява. Последното, което ми бяха казали преди години, там бях констатирал незаконни строежи, там са също милиони. Казаха, че ако не се спра, понеже вижда, че съм чешит, ще посегнат на семейство. Семейството ми беше 5 години в Испания. Заради заплахите? Да. И при първото ми уволнение аз ходех да кова коне в Испания. Няма странна работа, но ми се даде възможност да се върна в системата и се върнах точно за тези, които ме уволняват, които ме унижават, не само мене. Да им покажа, че не са слънцето, и може съм здрънци, може съм пионка, може съм много малък, но аз съм човека, който ще му бива в обувката.
Наричат ги бързи и яростни. Известни са с това, че не можеш да ги купиш, нито да ги пречупиш. Борят се срещу незаконното строителство, браконьерите, дървената мафия, но най-страшният им враг са тези, които се огъват пред парите и властта. Отпред. Сега ги докараме до Някакъв билет. Няма ти. Инспектор Шекиров, погасете автомобила. Искаме превозния билет да я видим. Един камион върви от 2 до 5 хиляди лева. Колко хващате вие? Само нашия екип за тая година се доближаваме до 1800 кубика задържане. Само нашия екип. А отделно превозни средства, мрежи, карабини, лодки, незаконни стражи, милиони. Какво има в тази папка? Тая папка има само престъпления, извършени спрямо българската гора и българската държава. Държавата, нещата, които ние сме ги констатирали, по един и друг начин са фърлени в кошчета, са купувани господата по институциите и нищо не се случва. И това ме боли, че на обикновения човек за 2 кубика има осъдителни присъди, а за това, което е зад мене, такива хора дори не влизат в съдебна зала. По веригата се прекъсва и всичко приключва. Мафията е голяма в нашия сектор. Значи ловци, риболовци, дървената мафия. Най-страшно е, когато отиваш да задържиш браконьер вечерта в 12-2 вечерта, защото в тъмни условия не го знаеш на колко мастики, не го знаеш на колко магистрали и праскат и ни съчми си до там. Или ще се обади местния адвокат, полицай, съдия, прокурор, началник, проектначалник и на местно ниво вече като си го спрял, на 15-та минута ще се обади човек, който си зависим по един друг начин. Как излизате от тези зависимости, от този натиск? Искам да покажа, че няма по-големият закон, а аз се варда от сянката си. Гледам да ми правя нередни неща, защото направя нещо нередно, мене ще ме осъдат, не да ме изгонят от работа. Страшно е. Колко пъти си уволняван? За 15 години 2 пъти съм уволняван. От 2000-та година до 2004-та лежах на задната седалка, констатирах на циганчета, на хора бедни, никой не ме закачеше, бях много добър. Ме писна това, което става в нашата държава. Почнах да констатираме такива престъпления за милиони. И естествено бях преследван, унижаван, уволняван. Много неща, грозни неща. Страх е, че си отида и аз си го видях 2 пъти в очите. Не е страшно да отиде човек от този свят. Страшно е да стоиш, да гледаш и да бъдеш или мишка, мижитурка и да изпълняваш антизаповеди, които са макарали. Пращат те някъде да свършиш, да убиеш някоя фирма за сметка на друга. Казваш да ни унижават. Кога си бил унизен за последно? Много процеси съм присъствал в месеца по 6-7 заседателни дела, където някой от тях, един от тях беше фрапантен. По време на забрана заловихме лица, които извършваха улов на риба в забранен период от улова. Имаше дело. Съдията ме пита рибата дали съм я видял, дали не е била гумена. Същата му казах, няма къде да бъде гумена, понеже виждам от 50 санта и виждам, че мърда. Нали? Той ми каза, да, тя може да има батерии и затова да мърда. Ако това не е унижение и това не знам как да го определя, аз се чувствам
просто унизен и се чувствам, че се подиграват дори с мене в съда. Имало ли опити да бъдете подкупени, не само да ви заплашват? Много често имаме 5-6 осъдителни присъди такива лица, които са ни давали подкупи. Съдата с много пари, влиятелни личности, бяха убили Кошута, която беше и бремена, за да си затворим очите, понеже гаранцията за тяхната концесия е 80 000, да не им падне и концесията, ни предложиха 5000 евро да ги пуснем. След половин час от нашето задържане дойде едно лице, сложи 5000 евро в служебната ни кола. Ние заключихме вратите и се обарях тогава вече, за трети път се обарях на 112, където там дословно се записва разговора. Тяхна защитна версия беше, че тези пари са били за откуп, а не са били за подкуп. Че вие сте ги отвлекли? Да, че ги отвличаме и те затова са донесли те 5000 евро. Защото ще ги отвличаме и сме били от наглети, били сме от Топола, понеже с черна униформа, в късно вечерта, насочили сме оръжие в главите, което не е вярно. Такива неща. Грозни работи и в един момент някой път си викам дали заслужава да се боря с всички и срещу всички. Какво се е случило с тази гора? Отначало помислих, че се строи ски писта, тъй като последната дупка, която виждат мен, е много дълга, към 180 метра дълга, на 70 метра широка, на 30 метра дълбока. Има колко такива дупки? 3 има такива. Това виждате горски фонд, виждате бора докъде. Колко гора е изсечена? Ами около наши изчисления са 5-6 декара. Виждате бора докъде е бил, виждате бора го няма. Този бор е отсечен, реализиран. Никъде по документи го няма, че е отсечен и реализиран. Това, което го виждате, е добивано. Добив, който е незаконен, който ние сме го констатирали, за което и бяхме уволнени 2013 година. Има ли нещо законно в това, което виждаме за тебе? За мен екипа ни, предполагам, че за ваша аудитория ще бъде незаконно, но за много институции явно законно, защото 7 година прекратена на 2 проверки прокурорски, в момента тръгва 3-та. За тях явно не е престъпление. Това е бивша уранова мина. За какво му е на някой да взима инертни материали от бивша уранова мина? Службите, когато ме разпитаха, ми казаха, че само 5 пъти на допустимото на въздуха е радиоакцията. Мисля, че влезе в пътя Горко-Търно, но службите ми казаха, че е влязло в модерното строителство в Сливен, което за мен е голямо престъпление към моя град и геноцид към сливенски граждани. Или е в път, или е в новото строителство? Едно от двете, но пълно затъмнение. И понеже всички ги е страх, понеже и хората с влияние, някои от тях са и политици, и ги е страх да изкарат истината. Той, което ни дава възможност закона да правим, ние го правим. А те искат закона да не ги застига и да бъдат над закона. Някъде да бъдем права държава, ако има такива хора и им простяваме. И им даваме да бъдат над закон. Душевно така чувствам нещата, че искам да помогна държавата ми да се живее нормално. Прави го за децата си. Това е истината. Аз имам надежда, че други ще последват нашия пример. Усещам някакви такива наченки, където много хора адмирират нашата дейност и искат да бъдат като нас. Ще продължаваме да даваме пример, се надяваме да намерим последователи. Знам, че е трудно, но смятам, че във времето нещата ще се случат. Правим го, защото да се вижда първо, че в нашата работа има хора, които за тази мижава заплата могат да изпълняват съвестно задълженията, които да не са отцапани и няма да се отцапаме. Колко ви е заплатата? Заплатата ни е 600 лева щат. 460-70 лева чисти.
чисто 460 Да. лева. И за 460 лева си причинявате всичко това. Да, аз ви казах кое ни крепи. Това е което ни повдига адреналина и ни кара винаги да сме на щрек, на крак, винаги да си изпълняваме задачите така бързо и така яростно. Това наистина са последните екшен герои. Бързи и яростни. Бързи, яростни. Какво им дава смелост на тия хора? Те го казаха, искат да направят това място по-добро за живеене и така виждат тяхната роля. Искат децата им да живеят на по-хубаво място. Искат да бъдат за пример на децата, на близките си, на приятелите си. Тези, които ги харесват, ги наричат бързи и яростни. Но има и такива, които не ги харесват, стана дума за тях. Те пък ги наричат Феса и Геура. Тоест, ако от едната страна имаме едни хора, които ги подкрепят страхотно, ако отворите Фейсбук страниците на тези трима мъже, те са като някакви рок-звезди на горските инспектори. Хората им благодарят за приятелството, сега искат да събират пари за щупената кола на Шакиров. Страхотна подкрепа получават и тя може би до някъде компенсира всички заплахи, уволнения, мачкане, унижения. Слава Богу, че е така, защото иначе е много отчаящо. Защото те са трима души срещу едни хора с много сериозни интереси, много пари и замесена политика, Милиони, които смятат, че са повече от природата. А ние сме по-малки и това... Повече от природата, повече от закона, повече от всички. Добре, благодарим ти много за този интересен разказ. Вие останете с нас, защото следва рубриката на Миролюба Бенатова и централният ни гост Татяна Лолова. До края на комбина остава да видите. Миролюба Бенатова представя един българин в НАСА. Как се прави уред за кацане на Марс и може ли да се засенчи Слънцето? Царицата на смеха Татяна Лолова.